Добро утро! Качваме на планина. Днес ще ходи на Витоша. Ще качваме с моя приятел връх Камен Дел. Останете с нас. Какво съм си облякла? Никой не го интересува. Това е Мика. Ще я виждате много често в следващите ни влогове. Много си сладка. Красавинката. Не знам, ти ще ме водиш някъде. Отиваме на Камен Дел. Да ядем супи. Супи да ядем и шкембе чорба. Шкембе чорба, ако имаш, е доста яко. Да. И да е вкусна и топла. Да е вкусно. Има различни места, откъдето можете да стигнете до връх Камен Дел. Ние избрахме нашата отправна точка да бъде Хижа Алеко, така че отиваме натам. Има няколко варианта, за да стигнете до Хижа Алеко. Единият вариант, както виждате, ние сме с кола. Другият, ако сте с автобус, можете да ползвате автобус номер 66 до Хижа Алеко. И също така третия вариант е с кабинковия лифт от квартал Симеоново. Това са трите варианта, по които можете да стигнете до Хижа Алеко, откъдето започва изкачването до връх Камен Дел. Както виждате, стартовата точка разполага и с паркинг, който е свободен, без да заплащате, така че има и къде да си оставите колата, ако пътувате с такава. Що плачеш? Обратно и то ще Здравей. върне откъдето си тръгнал. Или пък оттам. Пътеката е с продължителност около час и 15 минути в посока, денивелацията е около 115 метра. В началото се върви покрай строителна ограда. След това пътят се разклонява на две, като която и пътека да хванете, ще стигнете до невероятни гледки. Hey guys! Hello. Улучихме страхотно време, защото беше слънчево, но същевременно и не много горещо, даже леко хладно, така че беше супер. Ето може да видите зад мен. Колко е яко. Това е заешко уше. Това е хора най-добрият приятел на туриста. Заешкото уше, мисля, че се казваше, защото е много мекичко. Са малини. Това дали са малини? Са малинки. Нали? Дали има малинки да си наберем, бейбо? Кога ще има малинки? Не рано, а късно. Късно ли е? Тоест вече са озрели малинките и някой си ги е набрал. Да, много е добра. Лисица! Или куче! Мамай беше лисица! Да! Ей, тя избяга! Мале хора, видяхме лисица! Много яко! Милата! Да я нахраним с нещо. Hello! Hi! Hi! До сега сме вървели само 10 на 15 минути. Индийци, китайци, една лисица и една калинка. Този маршрут е много подходящ за колоездачи, както виждате. Пътищата са много, може да се качите и до Черния връх с колело. Изборът е ваш. Се обичат хора. Може би е някакъв размножителен период на пеперудите. Бяха червени с черничко тези мъничките, не бяха много големи. И явно сега се размножават и ще имаме бебета пеперуди. Гледките по пътя бяха невероятни. Всичко беше толкова зелено и синьо. Ярко зелено, тревата, ярко синьо небето, облаци. Наистина беше невероятно. А на живо е още по-красиво. Пътеката е доста подходяща за чужденци, тъй като е в близост до София и могат да видят природата на България,
както и София от високо, тъй като се открива страхотна гледка. Така че един чудесен избор за тях. Почти сме на върха, тук имаше леко изкачване на камъни, повече камъни, но не е нищо, кой знае какво. Имаше дори хора с колелета, които го изкачваха това нещо, така че наистина е нищо работа. И ето вече сме на върха. Върхът е висок 1862 метра и както видяхте, достъпът е сравнително лесен. Не е дълъг, не е труден, става и за възрастни, и за деца. Ако искате да направите по-дълга разходка, може да продължите и до Златните мостове. Ние искахме да отидем и до хижа Камен дел, за да ядем там, но преценихме, че няма да ни стигне времето, за да се върнем и до колата. Виждате, небето беше доста чисто, въздухът също беше сравнително чист над София и имаше прекрасна гледка. На отиване ни отне около час и половина на нас, тъй като ние спирахме доста, снимах, но на вас наистина около час и 15 минути, ако няма да спирате толкова често, би ви отнело качването в едната посока. Сега стартираме слизането, като както разбрахте, няма да отидем до хижа Камен дел, за да ядем, а отиваме на Бистришката скара в Бистрица, където ще хапнем, предполагам повече от вас знаят, много вкусни неща на скара и не само. Надяваме се да има и шкембе-чорба. Здравейте! Hello! Hello! Супер доволна съм от разходката. Изгорихме малко калории, направихме си крачките за деня и сега може заслужено да слизаме, за да хапнем, както разбрахте. Имайте предвид, че тук доста често духа постоянно и силно, така че бъдете подготвени, особено ако идвате в зимни условия. Си носете добра ветровка и топли дрехи. На финала на пътеката сме. Стигнахме до връх Камен дел. Всичко беше наред, намерихме го. Това беше много красиво. Снимахме се, постояхме малко да се насладим на гледката. И сега сме почти до колата, така че мисията е успешна. Отиваме да ядем на Бистришката скара. И шкембе-чорба, ако има вкусна шкембе-чорба. Топло, с чесънче, оцет, да. Стигнахме до колата. От нейни 2 часа и половина, като дистанцията беше около 8 км, както можете да видите. Останете с нас и за следващите видеа.